С насилие беше отговорено на усилията на лекарите да спасят живота на 55-годишен мъж с инфаркт. Група от около 40 роми нападнаха лекари от спешния център в Сандански по време на нощното им дежурство. Те обвинили медиците, че не са спасили живота на техния близък, който бил приет в тежко състояние. С инфаркт на миокарда около полунощ 55-годишният Давид е закаран от Петрич в спешния център в Сандански. Той не е здравно осигурен, но лекарите го приели и започнали да го реанимират. Въпреки усилията на медиците, мъжът починал. Когато научили за смъртта на близкия си, ромите станали агресивни и започнали да нападат медицински екип. Поне 4 човека ми посягаха от тази групичка от 7-8 в коридора. Благодарение на извикания полицейски патрул, лекарите се спасили от нападателите си. При мен застана полицая пред мен, иначе от 12 метра, неадекватно както си стоеше, се засили по стълбите да ме напада. Освен медиците, ромите заплашвали и полицаите. Той каза на полицая, който препречи пътя за да ме удари на мен, той му каза: ти ще дойдеш, Петрич, и ще видиш какво ще стане. Медиците казаха, че за първи път се сблъскват с такова отношение от страна на близки на пациенти. Гадно е да работиш 27 години и да чуеш убиец. Но заради хората, които заслужава си да работи, човек замисля се. Според лекарите, редно е да се направи проверка на случая с починалия мъж и ако те са виновни, да бъдат наказани. В спешния център в Сандански няма видеонаблюдение. Медиците настояват за засилени мерки, тъй като след нападението на ромите не се чувстват спокойни и защитени в болницата.